Беше 14 февруари. Никой не знаеше какво предстои. Ние също. Но знаехме едно, че имаме мисия. Да бъдем куриерите на любовта. Някой има ли претенции кой район? Вие със сигурност ще сте ето тук. Аз взимам центъра. Аз предлагам да взема студентски град, там са младите хора. Кито ще е сам. на Юли. Кито ще е сам пеша. Защото е брат, на крачка разстояние. Всеки да си по район ще го направим. Направо да си го гледам. Да си го вземем. Това не е лоша идея. Много важно. Сега, уважаеми гости, ще дам началото на нашето разнасяне на пица. Така, значи хора, записах сърцето да се раздели на половина и когато до... Ей, къде ме оставихте сам? Чакай да... А Дани къде е? Кой? Дани. В туалетната съм, изчакайте ме, моля. Избавя къде е? Без него. Айде, Все тая. Той тръгваме без това без него. пречи. Да. Я вземи Айде. това и ти, защото и аз искам да си до туалет. Ето това е тук, етаж 1. Добър ден, вие ли сте за пицата? Поръчвали сте си пица и ние специално ви я доставяме, с много любов е направена. Вижте, аз я правих лично тази. Да. Заповядайте. Здравейте, вие ли сте за пицата? За вас невероятна, фантастична, фамозна, великолепна пица Доминус. Благодаря много. Вие сте си поръчали? Да. Вървим към първата ни доставка. Отиваме на пешеходната, за да пресечем. Подготвил съм се с ресто, с касова бележка, с топла пица. Заповядай. Ама здравейте, господи! Здравейте! Много се радвам да ви видя! Ма как сте? Това е. Топли, 2 пици, като няма да плащате нищо. Това е жест от нас към вас. Бон апетит! Аз съм Кито, много ми е приятно. Има 2 такива. Заповядай. Здравей, Александра. Това е... Как се пие вкусно? Нека и на теб. Всичко хубаво. Така. Хайде бе, Любомира! Здрасти! Къснена. Никога не ми се е случвало такова нещо. Верно ли? И на гивовете не печеля, така че... Ето! Ще нося аз един подарък. Това е моята книга, която всъщност Доминус ми помогнаха да я издам преди 2 години. Здрасти, аз съм Владо, приятно ми е. Ето. Можете ли да ги вземете? Интересно. Мога да го практикувам. В свободното време един доставчик на Доминус, що не? Хайде, някой да разкаже вид. Ето, Юли е човек. Снимаме ли?